Здравей! Благодаря ти, че избра да бъдеш с мен. Аз съм Милена и ще ти помогна да успокоиш ума и емоциите си, да релаксираш тялото си и да възстановиш енергийния си баланс. Можеш да използваш тази кратка и успокояваща медитация винаги, когато се почувстваш под стрес, напрежение или умора. Колкото по-често я слушаш, толкова по-бързо ще влизаш в практиката и тя ще започне да подобрява живота ти. Когато завършим, ще се почувстваш отпочинал и ще бъдеш напълно освежен и пълен с енергия. Настани се в удобна поза с изправен гръбначен стълб. Може да си седнал или легнал. Нежно докосни клепачи и позволи на цялото ти тяло да притихне. Отпусни цялото тяло. Насочи вниманието си към главата и отпусни цялата глава. Позволи на всички мускулчета на лицето да се изгладят и напълно да релаксират. Изглади линиите на напрежение от челото. Отпусни очите. Нека отпочиват. Разхлаби устните. Релаксирай долната челюст. Раменете. Отпусни целите ръце, чак до върховете на пръстите. Целият гръден кош. Толкова е приятно да се диша. Толкова лесно. Тази отпуснатост се разлива и надолу и обхваща целия корем. Отпусни вътрешните органи. Нека релаксират. Отпусни краката и всяко мускулче в тях. Почувствай как цялото тяло се отпуска все повече. Цялата ти нервна система изпраща успокояващи сигнали към всяка клетка от тялото ти. И започваш да чувстваш как потъваш в едно дълбоко
цялостно състояние на отпуснатост. Толкова е успокояващо, толкова релаксиращо, толкова приятно. Почувствай тази релаксация и позволи да ти се случи. Представи си, че точно до теб има бял, пухкав облак. Сложи всички мисли в този облак, особено негативните. И отпрати този облак много надалеч. Виж го как все повече се смалява и накрая се превръща в малка точка и изчезва от хоризонта. Сега насочи вниманието си към естествения поток на твоето дишане. Осъзнай естествения поток на твоето издишване. Не го промени, просто бъди наблюдател и се движи заедно с дъха. Със всяко издишване изливаш от себе си сива мъгла и заедно с нея издишваш всичко ненужно. Умората, проблемите, стреса, разочарованията, напрежението, тревогите. Наблюдавай издишването и усети как все повече ти олеква. Сега насочи вниманието си към своето вдишване. Наблюдавай го. Не го промени. Не го контролирай. С всяко вдишване вливаш в себе си златна мъгла и заедно с нея всичко това, от което имаш нужда. Лекота, хармония, свежест,
настроение, спокойствие. Наблюдавай как златната мъгла започва да изпълва всички освободени от сивата мъгла пространства. Вдишваш златна мъгла, издишваш сива мъгла. Вдишваш златна мъгла, издишваш сива мъгла. Насочи вниманието си към областта на гръдният кош. Едно малко балонче от щастие се разпуква в гърдите ти. Усети как щастието се влива в гърдите ти и те кара да се усетиш много специален. А сега мислено повтаряй след мен следните утвърждения. Аз пребивавам в покой. Тялото ми е релаксирано. Ума позитивен. Емоциите в хармония. Когато съм подложен на стрес, си напомням да дишам дълбоко и така възстановявам вътрешния си мир. Всичко, от което имам нужда, идва при мен в точния момент. Можеш да продължиш да си повтаряш някое от тези утвърждения и след края на практиката. Тези състояния на дълбока релаксация са много благотворни за умственото, емоционалното и физическото ти здраве. Ще започнеш да откриваш, че си все по-ведър и спокоен, независимо какво става около теб. Каквото и да ти се случва, ще си в състояние да намираш изход спокойно, зряло и с мъдрост. Следващият път, щом чуеш гласа ми, ще релаксираш много по-дълбоко, отколкото сега. А
сега се усмихни, засияй и изгрей. Сега си свеж, ободрен и спокоен. Аз съм Милена Голева и ти напомням, че животът е прекрасен.